Това си е истинска държавна граница. Не напускаме Молдова, но влизаме в друга държава. Тези микрофони. Пластмасови. Всяка една страна има свой супермаркет, но не всеки супермаркет има своя страна. Най-големите български села извън България. Предошли обратно в Съветския съюз. Разпознавате ли някой от трите флага над мен? Най-вероятно отговорът ще бъде не. Това е причината. Нито един от тези флагове не принадлежи на международно призната страна. Това, което виждате в средата, е флагът на Приднестровието, където се намираме ние. Най-вляво е флагът на Абхазия, която е отцепническа република на север от Грузия. Другата отцепническа република, която се намира между Грузия и Русия, а именно Южна Осетия, също е представена. А защо те са тук, в самия център на град Тираспол, столицата на Приднестровието? Ами, отговорът е много прост. Това са единствените две държави, които признават Приднестровската Молдовска република. Фактът, че нито една от тях не е международно призната държава, мисля, че говори достатъчно. Така че всъщност Приднестровието е една страна, призната единствено от две други непризнати страни. Дори Русия, която се явява основният виновник. Приднестровието е съществува и най-големият негов поддръжник не го признава като независима страна. А как въобще се озовахме тук? И така тръгваме към Приднестровието, непризната страна в пределите на Европа, или както някои казват, държавата, която не съществува. Стигнем оттам. От Кишинев трябва да минем границата. Формална за Молдова, тъй като тя счита Приднестровието за част от своята територия. Но за Приднестровието това си е истинска държавна граница. Така че на практика ние не напускаме Молдова, но влизаме в друга държава, ако го погледнем от тяхната гледна точка. А да се подготвим за Приднестровието ни помага Настя, която от няколко години живее и учи в Пловдив. Значи, почти винаги, когато казвам, че съм от Приднестровието, идват въпросите. Какво е това? Къде е това? Обясни ме къде си по принцип. Молдова ли е това? Аз почвам да обяснявам къде е това, какво е това, между какво и какво се намира тая държава. И вторият въпрос, и моят най-любим, какъв език говориш? Всъщност, какви езици там говорят? Аз казвам ви предимно руски. Руски нашият основният език. Ама всъщност имаме и двата официални. Молдовски и украински и даже ще ви е интересно, че нашият гимн той е на трите езика. И въпреки тези окуражаващи думи, ние все пак имаме известни опасения. Интересно и до някъде притеснително е как ще изглеждат нещата именно с снимането в Приднестровието, тъй като официално е забранено да се снимат стратегически, военни или административни обекти. А както много добре знаем, в силно милитаризирани страни, като тези отцепнически републики, всеки един обект би могъл да се тълкува като такъв. Още повече в Приднестровието цари известно беззаконие, що се отнася до почти всичко, защото молдовските закони там на практика не важат. Под сурдинка ни казаха, че всъщност и приднестровските закони не важат силно много, не се радват твърде много на уважение от страна на и гражданите, и тези, които трябва да бъдат правоналагащите органи. За това ще се опитаме да заснем това видео малко така под радара, винаги с мисъл за нашата безопасност, за безопасността на нашата техника, защото наистина отиваме в едно място, което не желая да бъде снимано и показвано по начина, по който искаме да го снимаме и покажем ние, тъй като в крайна сметка така функционират по-затворени херметически общества и, разбира се, милитаризирани структури. Предварителните разговори, които проведохме по темата с очевидци, всъщност ни навеждат на мисълта, че това, което ни очаква в Приднестровието, наподобява музейно открито, посветен на Съветския съюз. Въпреки това, аз лично очаквам да срещнем изключително отзивчиви и мили хора, както навсякъде, и смятам, че голяма част от лошата преса всъщност се явява просто маркетингов трик, за да привлича повече хора, туристи или да прави страната необикновена. Изминаваме последните метри в Молдова и качеството на пътната настилка постепенно се влошава. Рехавият трафик подсказва, че отиваме на място, което надали се радва на много посетители. Здравствуйте. Паспорт здесь? Да. Спасибо. Здравствуйте. Да, сейчас. Накараха ни да отворим багажа.
И ето го на Приднестровието. Първоначалните ни очаквания за своеобразна Северна Корея за сега не се оправдават. Посрещат ни слънчево време, пусти пътища и усещане за почти неземно спокойствие. Трудно е да си представим, че току-що сме влезли в едно от най-загадъчните места на европейския континент. Преди да продължим нататък, бързо ви напомням да се абонирате за канал, ако за сега не сте го направили. По този начин ще подкрепите мен и моя екип и ще ни позволите да правим все по-интересно съдържание. А сега пожелавам ви приятно гледане, а аз вече работя по следващото видео. Можете ли да отгаднете откъде ще бъде то? Подобно на много други места по планетата, съдбата на Приднестровието също е пешка в глобалната игра на геополитиката. Това, което прави Приднестровския регион изключително интересен, е факта, че на този етап един от най-големите останали съветски складове за боеприпаси, Кобасна, се намира на територията на Приднестровие. Трудно е да се намери истината между митовете и легендите, но се спекулира, или поне така твърдят повечето молдовски източници, че там се съдържат повече от 20 000 тона боеприпаси. Като през 2024 година всъщност Европейския парламент официално изисква в рамките на ОСЦЕ този склад да бъде унищожен, тъй като той представлява потенциален риск за околната среда, но от приднестровска гледна точка поддържане и подклаждане на тези митове и легенди около склада и съдържанието в него всъщност е силен политически жест, който възпира Молдова от опит да установи контрол върху собствената си територия. И това може би е една от причините конфликта всъщност да се намира в подобен стадий на кипърския. Тоест замразен, никога официално не приключен, примирието действа, а хората продължават да живеят животите си. При нас, така като вървиш по улицата, всичките с покер фейс, гледате, все едно са, не знам, с лошо настроение. Само външно така изглеждаме, но вътрешно сме много мили, много добри, помага на всичките. Скоро стигаме в Тираспол, столицата на Приднестровието, и веднага излизаме за първа разходка. Опасенията ни обаче, че никой няма да иска да стане пред нашата камера, са напълно неоснователни. Случайно се оказваме пред централата на местния вестник, а журналистка, работеща в него, се съгласява да ни разкаже някои много интересни неща за езиците в региона. Что мы видим? Это стенд с газетами, как раньше в советские времена было принято. Вывешивать газеты, и люди, проходящие мимо, которые не выписывают газеты, могли прочитать то, что в них написано. Здесь представлены 3 газеты. Так как у нас 3 государственных языка, русский, молдавский и украинский, молдавский, не румынский, это принципиально важно, то здесь так и представлены 3 газеты. Приднестровье на русском языке, это субботний номер вывешен, Адыверыл Нестрян на молдавском языке, тоже субботний номер, и Гомель на украинском языке. Помимо того, что в Приднестровье есть субботний номер, в единственной этой газете на русском языке есть каждодневный, ежедневный, то есть вторник, среда, четверг, пятница выходят ежедневные номера. Рассказываем о людях, простых людях и интересных людях, аграриях, ИП, индивидуальное предпринимательство, о разных информационных поводах, которые происходят как в Тирасполе, столице Приднестровья, так и в других городах. А вы не скажете, где разница между румынским и молдавским? Молдавский язык – это язык еще советских времен. Румынский язык, он пишется на латинице, а молдавский на кириллице. В этом есть разница. Но, конечно же, есть разница в звучании, есть разница в самом языке, но они очень схожи. Румыния – это румынский язык, Молдова – это молдавский язык. Но в Молдове сейчас хотят присоединиться к ЕС, поэтому, соответственно, стараются переходить на румынский язык. Интересен е моментът с образованието. Приднестровието все още се използва кирилицата като основна азбука за писане дори и на румънски език. Това е от времената на Съветския съюз, но създава доста сериозни проблеми, тъй като официалните учебници на днешния книжовен румънски се пишат на латиница. Такова е положението и в Молдова. Затова хората, завършили училище в Приднестровието, изпитват доста големи трудности след това да продължат своето образование в Молдова. Не само заради изписването на езика, а и заради нивото на подготовката. Както можем да си представим, непризната държава не е точно мястото, което би привлякло най-добрите кадри в която и да е сфера.
И също важи, разбира се, и за образованието. Поради почти несъществуващите перспективи за образование, много от, или почти всички, по думите на наши молдовски приятели, ученици, завършващи гимназия в Приднестровието, се местят в Кишинев, за да завършат своето висше образование. Молдова прави жест към тези, които считат за свои граждани, именно жителите на Приднестровието, и те могат да учат в страната с диплома от Приднестровско училище. Малко по-различно стоят нещата обаче, ако завършиш университет в непризнатата република, тъй като образованието е на различно ниво. Учебните програми в Молдова и в Приднестровието не съвпадат, затова много, които са завършили университет в Приднестровието, трябва да минат през ново обучение или изцяло да изкарат ново следване в Молдова, преди да могат да практикуват. А как стоят нещата в Приднестровието с третия официален език, украинския? У меня внучка изучает украинский язык, перешла в школе, да. Изучала молдавский, а потом сказала, нет, бабушка, я перейду. Хотя мама у нее молдаванка. А вы дома на каком разговариваете? Дома на украинском с На ними украинском? да. Ну, понимаете, наш украинский такой вот смешанный, уже Он, да, разговорный вот смесь. этот, он смешанный. Здесь Такой смесь где-то- русского и Да, да, украинского, да. потом бывают такие вот еще какие-то слова у нас- вот местные. Да. Как говорят, суржики. Здесь говорят, Суржики, да. здесь Да, вот да. украинский, вот в Одесской области, он другой. Не тот вот в Киеве, там насаждали западенские слова. Потому что в Западной Украине там ближе там польских Из слов Галитии. много, Да, да, венгерских да. много слов. И они постепенно вот сюда как бы литературные делали с теми словами. Я даже когда-то вот приехала к сестре, ну она вот в Одесске, приехала, а племянница, говорит, почитай мне сказку, что она что-то там не понимает. Първи крачки в тия разпъл и усещането е... Сега ще се телепортираме назад във времето. Архитектурата е замръзнала някъде в средата на миналия век. Движението по улиците е изключително рехаво. Тук виждате градския съвет, бившия дом на съветите. Едно от нещата, които веднага правят впечатление, ориентирайки се по картата или просто разхождайки се из града, повечето улици носят имената на комунистически дейци. Ленин, Карл Маркс, Роза Люксембург, Карл Липкин, 25 октомври и така нататък. А само на няколко метра от градския съвет се натъкваме на почетна дъска, на която са изобразени някои от най-отличилите се граждани на Приднестровието, избрани чрез специален конкурс. Представители на различни сфери – медицина, образование, органи на реда и други. Това най-вероятно също е наследство от съветското минало, но вярвам ще се съгласите с мен. Това е една твърде не лоша традиция. В Приднестровието колите имат собствени регистрационни номера, но виждаме, че има и доста молдовски коли. Не би трябвало това да е някакъв проблем, си мисля аз. Повечето хора си пътуват свободно, на границата не задават въпроси. Единственото, което за нас беше важно, да ни регистрират в полицията за определеното време, което ние ще бъдем тук. Ние казахме, че ще бъдем 2 дни, а човека на граничния контрол даже ми каза, са по-сигурно прави, че ви пуснат 3 дни. Надявам се това да е било в случай, че ни харесва, не в случай, че ни задържат. Важно е да кажем, в Приднестровието международните банкови карти не работят. Тук за нас положението е cash only. Приднестровието ползва своя собствена валута, приднестровската рубла. А най-интересното е, че самата валута не се различава толкова много от молдовския лей, дори е с по-нисък курс, което ме изненада мен лично. Друго, което искаме да кажем е, че всъщност тази валута може да бъде намерена единствено и само в страната, т.е. ако останат пари след посещението ни тук, ние няма какво да правим. Така че трябва или да ги изхарчим, или да ги обърнем обратно в молдовски леи или пък в евро. Тук виждаме техните монети, които сега са по-скоро туристически сувенир, но са пластмасови. Продължение на много време се използват и са в различни фигури, малко са като детско блокче или такава книжка, с помощта на която децата учат фигурите. Имаме жълта кръгла, зелена квадратна, синя петоъгълна и розово-червена шестоъгълна монета. А всъщност сега това са тези, които официално са в обращение, приднестровски рубли. Както виждате, има различни деноминали. 25 рубли, това за първ път виждам подобен деноминал от 25. Имаме 50, тук имаме и 200, само стотицата ми липсва. Като всъщност обменния курс е около 20 рубли за 1 евро. Естествено, макар и любовта към изтока винаги да е по-сладка, отколкото към запада, не може без западните брандове. Любовта към изтока е толкова силна, че 95% от колите, които виждаме тук, са си най-западни. Даже вчера в Кишинев видяхме
Макларен, приднестровска регистрация. Така че, какво да кажем? Някой път материалното взима превес над идеологическото, колкото и силно да е то. Навярно няма да изненада, че в непризнатата Приднестровска Молдовска република и сувенирните магазини изглеждат малко по-различно. А едва ли изтъкнатите борци срещу капитализма, които виждаме тук, са очаквали, че само след 50 години те ще бъдат основен източник на доходи за местните, заети в туризма. И то на пазарен принцип. Вот Сталин, Калинин, Ленин. Това е герба, приближи един по-бързо. Това е герба на Приднестровието. Както виждаме, запазили се елемента с сърпа и чука, както и червената звезда от времето на Съветския съюз и житния клас, разбира се. Е Приднестровска Молдовска република, а предполагам, че това е на румънски. През 80-те години в Молдова, тогава част от Съветския съюз, започват настроения за руманизация, т.е. навлизане все повече на румънски език вместо руския в всички аспекти на живота и, разбира се, изписването на румънски език на латиница. Това се възприема от много хора на източния бряг на река Днестър, като заплаха за тяхната идентичност. През 1990 година вече започват по-сериозни разговори за независимостта на Молдова и не само обявяването й, а също така и курс на сближаване с Румъния. Дори се говори за обединяване на Молдова и Румъния в една обща румънска държава. Към този момент мнозина на източния бряг на река Днестър, където се намираме днес, са силно обезпокоени за това, което ще се случи. Не само от гледна точка на идентичност, но и от гледна точка на техните бизнес начинания, от гледна точка на тяхната позиция в обществото. Защото според тях в едно ново доминирано от румънците общество, те биха изгубили общото всичко това, което са. Много от тях са и на сериозни ръководни позиции в обществения живот и естествено в един нов румъноязичен свят за тях място няма. Точно за това започват малки въоръжени стълкновения, които с течение на времето прерастват в пълномащабен конфликт, който избухва през 1992 година. Конфликтът приключва сравнително бързо, но има няколко стотин документирани жертви. С посредничеството на Украйна, Румъния и Русия се сключва договор, според който конфликтът е замразен. Т.е. до ден днешен няма официално решение. Приднестровието и Молдова се намират в неясно състояние. Гражданите на едната страна могат да пътуват до другата, но въпреки това статутът на хората, живеещи тук в Приднестровието, остава неизяснен. Въпреки всичко казано до този момент, фактът, че огромната част от колите, които виждаме по улиците с молдовски регистрации и също така огромният брой на жители на Приднестровието, които живеят в Молдова или други европейски страни, ясно говори за това, че животът тук не е никак лек. Но и как да бъде лек, когато ти притежаваш паспорт на една страна, която не е призната от абсолютно никого. С паспорта на Приднестровието може да отидете единствено в Абхазия и Южна Осетия. Но за да стигнете до там, до тези също непризнати страни, трябва да прекусите поне 2 други държави, за което са ви необходими истински документи за път. Ето защо жителите на Приднестровието много често получават и други паспорти. Украински, молдовски, руски, а дори и български, според етноса и националността, който те имат. Ето защо на много места по улиците на Тираспол виждаме обяви на компании, които предлагат емиграция в чужбина. Тоест те помагат на жители на Тираспол да отидат и да построят своя живот отново в друга страна. Разхождайки се из Тираспол, столицата на Приднестровието, няма как да скрия, че усещането е като за един абсолютно нормален постсоциалистически град. Хората се разхождат из парковете, деца играят, магазините са пълни с клиенти, има ресторанти, заведения, хотели. Разбира се, всичко е една идея по-квадратно, съветско и безцветно, отколкото на повечето места в Европа, но така или иначе ситуацията не е чак толкова фрапантна. Наистина не се намираме до такава степен в някаква отломка на Съветския съюз и това беше всъщност едно от нещата, които искахме да открием, защото разбира се, не искаме да ви покажем това интересно място, на нас ни е изключително любопитно да го видим, но не искаме да създаваме някакви излишни, несъществуващи сензации. Тоест идваме тук, виждаме едно място, което е застинало в миналото, но по никакъв начин то не е някакъв музей единствено на открито. Тук живеят хора с техните съдби и истории и всъщност е един град като всеки друг. Най-големият стереотип е това. Е това нещо. Да, имаме съветска архитектура, имаме паметници, имаме музеи, ама това е част от история, разбирате. Това не е повседневен, ежедневен, обикновен живот. Изобщо не е така. При нас нормален живот. Хората са съвременни, живеят обикновен, такъв подвижен ритъм. По
улицата са супер модерни коли. Аз не знам откъде хора намират пари. А щом се отвори приказка за пари, да си поговорим малко за икономика. Икономиката на Приднестровието всъщност може да бъде определена само с една дума – недиверсифицирана. Това се дължи на факта, че тя изцяло се опира на руския газ като субсидия. След нахлуването на Русия в Украйна и новите санкции от страна на Америка по отношение на Роснефт и Лукойл, всъщност тя вече е почти изцяло ориентирана към Европейския съюз. Една от причините е невъзможността независимо да експортира през пристанището на Одеса, Украйна. И за това към днешна дата до голяма степен е обвързана с Молдова и Европейския съюз. Експорт, импорт, който се идва и излиза от региона през Молдова. Документите, които издават така наречени власти, те не са действителни никъде. Не можеш да паспорта, къде да отидеш с паспорта на Приднестровието. Те нямат за сега толкова поддръжка от Русия, както е била преди войната. Поддръжка най-направо тя се изразява през безплатния газ, който получава регион. Да, сега Русия плаща на компания в Дубай, която плаща на някаква венгерска компания, която купува газ, го транспортира до молдовската граница, оттам нашето молдовско-руско предприятие, да го кажем, Молдова газ, го транспортира до Приднестровския регион. И всеки месец има проблеми с плащането, защото компании, на които Русия дава деньги, тези дубайски компании, те се сменят много бързо. Сега хората получават заплата в два транша. Всъщност, територията на Приднестровието не е важна само заради конфликта. Още по съветско време тя е била по-индустриализираната и по-урбанизована част на Молдова. Някои от основните елементи, които карат редица анализатори да определят Приднестровието като индустриалното сърце на Молдова, са МГРЕС електроцентралата, Рибнишкия метеорологичен завод, леката и текстилна промишленост, както и циментовият завод в Рибница. През 2020 година Международната агенция за енергетика посочва, че 81% от електрическото търсене в Молдова е покрито от внос. 77% от този внос са всъщност доставени от МГРЕС, Приднестровие. Въпреки това, голяма част от електричеството е придобита именно тук заради руския газ. В края на 2025 година правилата на играта се променят и вече дори и Приднестровието не може да разчита на тези ефтини доставки. Всъщност ефекта от смалените доставки на руски газ е до толкова фрапантен за непризнатата страна, че всъщност я поставя на колене. Буквално Приднестровието се бори за своето оцеляване. Всяка една страна има свой супермаркет, но не всеки супермаркет има своя страна. Шериф не е просто компания, става въпрос за конгломерат, който, забележете, включва в себе си супермаркети, бензиностанции, мобилни услуги, мебели, строителство, алкохол и, разбира се, футболен отбор. Небезизвестният Шериф Тираспол, който пред няколко години победи Реал Мадрид в Шампионската лига и беше редовен участник в турнира на богатите. До голяма степен консорциума, който държи Шериф, контролира и това, което се случва в страната. Казвам това, защото голяма част от официалните лица са свързани с групата на Шериф, както и много важни институции, като Върховния съд на Молдова. Тоест, нито едно важно решение не се случва без тяхното одобрение. Шериф е хибрид между конгломерат, политически посредник и инфраструктура на местния режим. Според изследователския център Карнеги, Европа е жизненно важна за оцеляването на групата Шериф, въпреки че символно и политически тази група се дистанцира от Европейския съюз и европейските ценности. Няма как, като българин, да не си задам въпроса: мога ли да направя асоциация с подобен олигархичен модел? За съжаление, въпросът е риторичен. Шериф, то е супермаркетите, всички е бизнес, в региона е Шериф. Почти няма никакъв алтернативен бизнес в региона. Тази връзка олигархия и автократия, тя е много опасна, обаче тя до сега се запазила. Но да не ставаме прекалено сериозни. Време е за обяд. Может быть, он хочет... Влизаме в столовата от Съветския съюз. Без почивни. Конечно.
Пристъпвайки прага на заведението, сякаш се озоваваме в музей на Съветския съюз. От менюто с сърп и чук, през изображението и бюстовете на Ленин, та до декорацията по стените, всичко напомня за тази епоха. Предошли обратно в Съветския съюз. Общото между днес и миналото е, че никой не взима идеологическите лозунги, дали от съветската власт или от Маркс. На сериозно, хората просто търсят вкусно и ефтино хранене. Разликата, естествено, с миналото е, че тази претруфеност на трофеи от съветското време всъщност не е съществувала. Въпреки че интериора на заведението е предназначен за туристи, забелязахме, че по-голямата част от посетителите са местни, идващи тук в обедната почивка. Са бързо, ефтино и вкусно хапване. И така, какво получаваме в съветската столова? Мамалига, типична за Румъния, Молдова и Приднестровието, с сметанка, чаша ябълков сок, пилешки кюфтенца, печени картофи и сладки шарлотка с ябълка. Пилешко филе, рибка, ориз, печени картофи и зеленчуци. Предварително се извиняваме на уважаемия зрител, ако следващите кадри не са напълно в духа на медийния професионализъм. Но все пак и ние сме хора. Вода е по-силен от тока. За да създадем това видео за вас, ние преминаваме през много тежки изпитания, но от които е гладът. И все пак ви съветваме да бъдете внимателни. Когато се застоите твърде дълго на място като това, е възможно да се потопите прекалено дълбоко, в духа на времето. Въпреки заплашителния милитарен вид и идеологическите лозунги по стената, независимо дали става въпрос за цитат на Ленин, съветската пропаганда или дори цитат от самия Карл Маркс, по-голямата част от идеологията и днес, и преди е била просто фонов шум. Доказателство за това е, че хората просто влизат и излизат, без дори да се замислят или четат тези неща. Те просто искат да стигнат до кухнята, да си вземат за хранене и да излязат. А въпреки социологическите проучвания, които показват, че огромна част от населението тук се чувства все още привързана към Съветския съюз, посрещат повече от гостите си с западна музика и топлите плажове на Запада. По стара традиция няма как да не изпратим пощенски картички от всяко едно посетено място и Приднестровието не прави изключение. И може да си представите очудването ни, когато те пристигат в България само месец по-късно, изпреварвайки тези от някои други европейски страни, например Испания. А за нощувката избираме най-високо оцененото място в града. Хотелска стая в Приднестровието. Ето това получаваме за около 20 евро на човек в най-луксозния хотел на Приднестровието Расия. С името не са били много оригинални. А как живеят моите хора в Приднестровието? Разбираме от първа ръка. Ну, как бы живется в подростковом возрасте хорошо, но вот в дальнейшем имеются планы переехать. Ты выбрал уже место, куда ты хотела переехать? Да, в Россия, Москва. Ну вот здесь, можно с кем пообщаться, а вот чтобы задумываться о будущем, как бы я считаю, что тут нет особого будущего. Это почему? Потому что нет рабочих мест или... Рабочие места, да, как бы по деньгам тут тоже как бы не очень. Сейчас поднимают на все цены, и как бы для меня в будущем здесь нет места. Прекрасно. Хорошо, на самом деле нравится, много чего нравится. В Приднестровье, в Тирасполе, вообще, в принципе, это такой район, очень много достопримечательностей, очень много мест, где можно провести время прекрасно, замечательно. Климат достаточно благоприятный, мне кажется. Да, в принципе, я вообще сама с Рыбницы, вот, если вы знаете, это достаточно северный город. И как для Тирасполя я такая приезжая, но достаточно хороший, приятный город. Конечно, многие, я думаю, что много из молодежи уезжают. Вот, в связи с, может быть, финансовой ситуацией, не все могут зарабатывать те деньги, которые, им необходимы, скажем так. По-разному каждый свои какие-то потребности выстраивает по-разному. Вот, кого-то может устраивать заработная плата достаточно низкая, кого-то может иметь в разы больше заработную плату, но все равно оставаться недовольным. То есть, в целом, мне как медику хотелось бы, наверное, больше посещать и в целом в будущем, наверное, уехать, потому что больше развиваться в медицине. Как бы, я думаю, что в других странах можно больше чему-то научиться. Много хора напускат страната, защото мислят, че там няма хубаво развитие
и няма добри възможности за такива амбициозни, които искат нещо да постигнат в своя живот. Амбициите са ето на толкова ниво и това ниво ни предоставя държавата. Разбира се, че мислим за някаква друга държава. В принцип, почти всичките от моята държава са насочени на Русия или Украина. Ну, как бы обычная средняя зарплата для Тирасполя нужна, ну, нормальная, но чтобы как бы жить, как ты хочешь, прям в мечтах, как бы этого и будет недостаточно. А сколько примерно? Ну, как бы здесь примерно чуть больше 10 тысяч будет нормально зарабатывать. Да. Ты говорил про деньги. Сколько нужно здесь, в Тирасполе, для комфортной жизни зарабатывать? Я думаю, что 10 рублей, наверное. Ну, молодому человеку имеется в виду. Ну, есть Без семьи, если ты живешь один, то я думаю, 10 тысяч рублей хватит на первое время. Сколько стоит здесь снять квартиру? Обычную однушку, простую, скажем так, обычную ухоженную, наверное, долларов 100. Долларов 100 в месяц? 100-120, думаю. Младите хора, те напускат региона. 95% от хората там имат молдовски паспорти. Така че това е лесно. Да, ти можеш да намериш работа тут в Кишинев, можеш да пътуваш някъде в Европа, обаче хората, примерно на моя възраст, 30+, те живеят, например, в Бендер и в Тираспол. И всяка сутрин те пътуват на работа тук в Кишинев. И бих ли се върнала обратно? Честно казано, много ми липсва в моята страна, разбира се, като и на всеки човек, който е израснал в своята родна държава. Ама просто ще се върна тогава, когато ще имам някаква финансова основа. Защото там, честно казано, можеш да живееш с кеф, ако имаш пари. И да, и почти всичките хора така правят. Идват някъде по света, взимат пари, бачкат, връщат се и живеят. А какво мислят младите за носталгията по времената на Съветския съюз? Я бы сказал так, что, наверное, люди скорее ностальгируют не по времени, именно не по Советскому Союзу, а по тому времени, когда они были молодые, возможно, более и... Ну, как и мы, возможно, также будем, когда уже будем пожилыми, ностальгировать по тому Приднестровью, которое было, хотя, может быть, будем жить вообще в другом мире, никто не знает, как бы, что нас ждет. И что бы ты хотела сказать людям, которые ничего не знают о Приднестровье, Тирасполе, что они должны знать? Ну, они должны знать, что как бы если сюда приехать, это как бы хорошо тут попутешествовать как туристам, но жить тут я не то чтобы не посоветовала, просто как бы у каждого свои цели. Все говорят, что Приднестровье — это осколок Советского Союза, но я бы так не сказала, потому что мы растем, мы развиваемся, у нас меняются улицы, меняется инфраструктура, меняются дома. И да, конечно, какие-то памятники Советского Союза остаются, это наша история, мы ее чтим, мы к ней с уважением относимся, но также мы движемся вперед. Приднестровье — это классно. Это классно, это прикольно. Здесь есть много достопримечательностей, есть на что посмотреть. С богатой историей достаточно, я бы сказал. Многонациональная страна. Вот, все друг другу рады, нет никаких ущемлений друг друга из-за языка, из-за расы. В принципе, милая, доброжелательная страна. Это люди. Ну, маленькая дружная семья. Да. Что Многонациональная. национальностей очень много. Здесь и гагаузы, и болгары. Кой да предположи, че в Приднестровието ще се намира едно от най-големите български села извън България. Става въпрос за село Паркани, разположено между Тираспол и Бендер, двата най-големи града на непризнатата република. Тук живеят около 11 000 души, 80% от тях са с български происход. За да разберем какво е положението с българите тук, отиваме в едно наследство от близкото минало, а именно ДК, Домът на културата. Място, което неизменно присъства всяко едно селище, придобило своя окончателен облик по време на съветския период. Интересно е, че вчера вече се срещнахме с една българка, това беше нашата сервитьорка в ресторанта в Тираспол, която обаче почти не говореше български, за разлика от останалите наши сънародници, които срещахме в самата Молдова. Така че ще е интересно дали тук руското влияние е по-силно и съответно езика, на който българите говорят, е по-скоро руски, или и тук ще срещнем тези, които говорят на български. Но определено може да различите по името, тъй като тя се казваше Кристина. Кристина Сталева. Сталева, да. И ние още на влизане го забелязахме, но въпреки това не говореше на български език.
Тук пише, че жителите на Паркани вече над 250 години пазят българска култура и традиции, разговарят на български език, но с приднестровски колорит. Готвят както български, така и руски, украински и молдовски ястия. Тук живеят хора с различни националности. Една смесица типична за Молдова и Приднестровието. Забележете, навсякъде, където руски език преобладава като средство за комуникация и хората разговарят по-често на него, както е в Приднестровието, винаги се подчертава молдовски или молдавски. Никога не се казва румънски, както е от другата страна на реката в днешна Молдова. Мириса, който се усеща тук, е типичен за повечето читалища, които имаме в България. Това буквално се е мириса на една епоха. Това, което може да бъде казано за Приднестровието е да преобладава руски език, да преобладават руските флагове, но въпреки това непрестанно се подчертава многоетничеството на този регион. Българско, молдавско, гагаузско, украинско дори, въпреки конфликта в Украина, и арменско. Паркани, както и в другите региони, населени предимно от българи, откриваме за пореден път паметник на Васил Левски със свежи цветя пред него. Интересното тук, в Паркани, Приднестровска област, е, че всъщност точно срещу него има и паметник на Владимир Илич Ленин, което само по себе си е взаимоизключващо се. Защо? Защото Васил Левски е привърженик на националната идея, а Ленин е интернационалист. Динамиката на историите, на съдбите е просто невероятна. Буквално сега пред църквата, пред местната църква, срещнахме българка, която се е омъжила тук, но е родом от Одеса. Въпреки това българка, безарабска българка се води и е дошла да живее тук с мъжа си, когато просто граници не са съществували. Днес дори тя се затрудни да определи откъде е, в коя държава се намира, тъй като се намираме в региона Приднестровия, непризната република, която е част от признатата Молдова. За пореден път по време на нашето пътуване късметът ни се усмихва. Срещаме се с Мария Николаевна, която ни разказва за бита на българите в Паркани. Вие седече и не те говорите, ние гълчим. Да, вие гълчите. Да, вие говорите, ние гълчим. Ако в България кажем, че някой гълчи, се има пред означава, че все едно се кара или вика и така, хората се гълчат. Ние гълчим по вашите шопски. Шити тук. Да, а това от България. Но нас още много има от България костюма. А мога ли да ви попитам, вие сте различни поколения, как се запазва традицията по такъв силен начин? Култура. Да. И сте успяли да го съхраните толкова години, въпреки всичко? Много се стараем да го съхраняваме, но с политика ми не се занимаваме. Ми у нас да танцуваме, да пееме. Нашите домакини с гордост ни показват купи, снимки и грамоти от участията си в различни международни фестивали по фолклор. Те редовно пътуват до България, където представят народни танци и активно допринасят за запазването на българската култура и традиции. Да танцуваме заедно община Гърмен. Международен фолклорен фестивал. Съхраняваме, конечно, своя. Как може да си забравиш своя език? Гал, как се вика, одим на подето по-руски гълчим, а кто е по-български. Ракия? Да, конечно. Как без ракия? Без ракия не може. Значи баница, яхния и ракия. Какво повече му трябва да чуем? Има Рима даже. Срещата става още по-емоционална за нас, когато пристъпваме прага на библиотеката. Там откриваме редица книги, свързани с България, нейната история и националните герои. 215 години от заселването на селото от българи. Ей, българи от старо време. Българи от старо време. Това е вестник. През 2007 година, 170 година от рождението на Васил Левски. Голям вестник. Има Библия за деца, най-безценния бисер, български и руски приказки, Ивайло, селския цар, Валери Петров, Лунната стая, Веселин Вълканов, Палавата топка е... Син живее в Москва. Москва? Уже 20 години. 20 години. Се занимава с сантехника. Сантехника. Да, средната дочка работи директор, она е голямата сельско хозяйство.
А младите не им се работи така. Даже аз ги карах да работят. Па всичко зависи от родителите. Я ми се учихме, я моите тия деца се учия. Билосова дърветък сега. Не, нельзя. Речи му нещо, то да запише на телефона, че ти го успорби. Аз моите деца ги учих. Въто там баба старичка като здрасти рече. Няма да ти падне езика да речеш здрасти. Повече за историята на селото научаваме в местния музей, който отваря врати специално за нас. Знаейки миналото, не е възможно да погледнеш бъдещето. Първите българи дойде в 1806 година. Това година ще бъде 220 години, като дойде българите на тази земя, в това нашето село. На нас ни казаха, мисля, че беше вчера в Тираспол, така говорихме с хора в парка и казаха, че Паркани е толкова българско село, че ако дойде някой друг, който не е българин, му е трудно тук. Як-то бистро се научават. Научават се бързо. Моята майка, Бога прости, като се ожени, тя и не е от тук, тя от Одеска област, тя беше молдованка. Тя за 3 месеца изучи български, защото бабите и дядовците не знаея молдовански. И гърча с нея по молдовански, по български. Тя не разбира. Връй донес това, тя носи друго. Връй донес това, за да плаче. Вика, все, аз уча езика и го изучи. Това са Паркани в началото на 20 век. Има и за репресиите, които тогава се случвали, гражданската война, всичко. Хора по сталинските години в Казахстан изпратени и в Сибир са се върнали пак. Успяли са да се върнат. На моя мъж, баба му тоже беше репресировани и си в Крима ти беше. В Крима бегая и сен тагато синко се успокой и ти се върная. История, наша история, ми трябва да го помним, да го храним и да го передаваме на децата, да си знаят синко това. Няма как да не засегнем и темата за войната между Молдова и Приднестровието, която се случва само на броени километри от тук. Страна беше като оборона перед Тирасполь, защото всичко вървя откъде Бендер и тук страшно беше. То не е далече. Тук, на тази карточка, гледайте, самолети даже врачая. Авионалета е на селото и в ония край село бомба подна ората прямо в Арманя. Той българи Стоянов. Щото много Владов, Градинар, Николаев, Братоев. Това са синките наши ребята, това дето погибналите. А поскъпнал ли е животът в Паркани, Мария Николаевна дава пример със сметката си за газ. Се пали Дом култури, економят. 50? 50 някъде. 50. Всеки месец. Това не е малко. Плащаш телефон, за земята, за това. Аз плащам 1800-1900. Това е за всичко? Да, так ще те 100 евро. 100 евро. А добре, колко е пенсията на един човек тук? Аз получавам, съм ветеран труда. Да. А дето ми работи това е мизер. А как живеят хората тогава? Не знам. С такива разходи? Видиш, съм уже 81 да работим, пъто да зараблявам, да имам. Много сте весела, независимо от много годините труд. Ну, да. Продължавате. Каква е тайната? Секрет. Секрета съм просто прост чуляк. Да. Просто е чуляк, той сягваш му е на душата убаво. Така изглежда Приднестровието, най-загажащата част на Европа. Страната, която официално не съществува. Очаквахме да открием отломки от Съветския съюз и първите ни впечатления бяха точно такива. Но за тази фасада се крият дружелюбни хора, които се борят за по-добър живот в една невъзможна система. Затова посланието на нашето видео е следното. Пътувайте! Ще се изненадате колко по-нормален е светът от това, което виждате по телевизията или в социалните мрежи. И неизбежно стереотипите, които всички ние носим, ще започнат да се срутват.